Интересуват ли се децата от куклите и играта с тях? Да, интересуват. Какви са хората, които поръчват традиционни кукли? Родители или баби и дядовци? Повечето баби се интересуват, защото те са играли на времето с такива представени куклички. Обясняват на децата на времето куклички. Знаят ли съвременните деца как да играят с кукли? Има ли деца, които посещават юбилеетове, за да се учат как да изработват традиционни кукли? Да, особено през лятото. Шита куклата, как да се напълна, как да се сложи. Кажи благодаря. Благодаря.